Здравейте хора, днес ще ви покажа какво съм правил в детската. Миньон, който аз съм си го правил. Това беше Охлюв. Чакайте само да ви покажа това. Това не помня какво точно беше. Мравка, някакво такова нещо. Това искам да го напишете в коментарите какво е. Чакайте. Е това. Това е гъба, която се щупи. Така. Имам кошница, която не помня какво седеше. Така. Чикс. Кибиди чикс. Моята кокошка. Това е жаба, мисля, че... Да, жаба беше. Вижте. И вижте. Хора. Имам такъв на тело. Не помня как се обръща камерата. Имам това. И това. Тия колички, тази маска. Майк Тайсън. Едно от видеята го имам. Баленсиага. Александър Макуин. Шалки. Сега ще ви покажа кутията. Чакайте, стойте. Качването на ръка. Това си намеря кутийката, която съм си я правил. Не помня хора къде ми е кутията. Дали не усех туалетната. Абе, няма ми кутията, хора. Имам. Чакайте се вина. Чакайте сега да ви покажа легото. Бухлю. Това някои от трябва да са го виждали. Има на плоска маркер, не тях не ги показвам, защото си видите сайта. Не са от тема хора, не дейте. Тази една количка ми това е, има и още, не знам къде са. Тук съм рисувал, PlayStation 5, пази си кутията. Те не ги снимам. И хора, вместо тук да спра видео. Чакайте да ви покажа какво получих от състезанието. Лава бир. Лава бир. Може да си ги купите от някои магазини. Вече ги било, например. Това е лавия вкус. Другите не съм тук. Имам парфюм на Батман. Тя няма да ви го показвам. Гледам новите серии. Това искам да ми кажете коя марка. Това хора, да кажете, че ви харесва. Писал съм задачи, не дайте да гледат. Най-тъпия Huawei. Това е не за показване. Сам съм го рисувал, хора. И то телефон вече не работи. Искам да видите дали нещо има някаква усмихва някъде. Блусътко, мастери. Чорапи на Nike. Кормило. Конче. Пуловер от Лела, бабешкия пуловер. И това е. Ще спирам видеото, така че от мене.